На 25 години бях жена, която отвън изглеждаше добре. Бях хубава, спокойна, успешна, работила в фитнес зала в Дубай и всеки ден помагах на други жени да променят телата си. А отвътре водих една война, за която никой не знаеше. Бях в цикъл на диети и прияждане, който продължи почти 7 години. И най-лошото ни беше самото прияждане, а това, че не разбирах защо се случва. Колкото повече се опитвах да спра, толкова по-заклещена се чувствах. Знаех къде съм, знаех къде искам да бъда, но не разбирах какво повече мога да направя, за да стигна до там. Имаше обаче нещо много важно, което тогава не виждах. Не разбирах, че различните части на ми връзка с храната всъщност ми служиха за нещо. Гледах на всичко като на един голям проблем, който трябва да реша с сила навън. И точно там попусках най-важното. Тези модели са толкова трудни за спиране, защото по един изкривен начин са ни полезни. Моето семейство не се говореше много за чувства. Не защото обичаха, разбира се, напротив, но когато ядосана или нещо ме болеше, например, реакцията често беше да ме заведат някъде, да ми купят нещо или да ми направят нещо вкусно. И това работеше. Чувствах по-добре, само че някъде по пътя, без изобщо да го осъзнавам, свързвам храната с успокоение, регулацията на емоциите. Това се случи толкова рано, че години наред дори не си давах сметка за това. После когато, разбира се, пораснах, ограничаването на храната и опитите на отслабна се превърнаха в друг начин да се чувствам по-добре. Особено по-добре със самата себе, но особено, защото се отнася до увереността. Някъде в тинейджърските години се чувствах малко като външен, но не принадлежах напълно. Гледах момичетата, на които сякаш всичко ми се получаваше лесно, исках да бъда като тях. Тогава се наби в главата една идея, че ако бях по-стройна, щях да бъда по-желана, по-харесвана и по-уверена. И понеже това се появи толкова рано и беше толкова силно, го носих със себе си чак до възраст. Вярвах, че единственият начин да се харесвам и хората да ме приемат е тялото ми да изглежда по определен начин. И то трябваше да бъде перфектно, разбира се. Ето защо, докато вярвах толкова силно в това, нищо можеше да проработи трайно. За да изградя нормална връзка с храната, трябваше да спра да се ограничавам. Но спра, защото смъртта на всеки шанс някога да се харесвам. Ограничаването ми даваше увереност. Когато отслабвах, се чувствах по-добре. И това само потвърждаваше теорията ми. Вътре в мен се водеше истинска война. Исках здрава връзка с храната, не исках повече да живея на диети. Но чувствах, че трябва, защото каква беше алтернативата? Да не се харесвам никога. После беше прияждането отново. Отчасти, защото задържах гладна или лишена. Това е напълно нормална реакция. Но прияждането ми носеше и друга полза, за която тогава изобщо не си давах сметка. Това беше единственият момент от седмицата, в който спирах да контролирам всичко. Единствено, което позволявах истински да се отпусна. Животът ми тогава беше постоянно напрежение. Работа, диета, планове, хора, които имаха нужда от мен. Прияждането беше единственият момент, който просто мразя това, че в същото време планирането на нова диета, на нов режим и на ново приятно даваше ми чувство за постижение. Моделът винаги беше един същ. Прияждах. Чувствах се ужасно. После планирах нова диета, нов старт, новата версия на себе си след 3 месеца. Това ми носеше надежда и вълнение. Няколко дена се придържах към плана, после отново прияждах. Не изпитвах облегчение, след което отново пропадах. Нагоре, надолу, постоянно влакче на ужасите. Когато успявах да ослабна, получавах комплименти, разбира се, и ги приемах като доказателство, че съм на прав път. Имаше и още нещо, което тогава изобщо не осъзнавах. Опитите ми да се ограничавам или да прияждам ми даваха нещо, върху което да се фокусирам. Нещо върху другите трудни неща в живота ми. Сега, искам да бъда честна с теб. Не казвам това причината и при теб. Разказвам моя история, накратко, защото възможно част от нея да се припокрива с твоята. Много лесно се фиксираме върху това как да оправим връзката си с храната днес. Но забравяме да се запитаме защо изобщо се е появила, каква нужда е задоволявала и почти винаги отговорът не е само един. Ако прияждаш, защото ти липсват радост, вълнение, живот извън режима,
Решението не е още повече сила на волята. Решението да започнеш да връщаш истинското удоволствие в ежедневието си. И точно тук са три пана. Нещата, които трябва да направим, за да изградим здрава връзка с храната, често са точно тези, които са ни най-трудни заради самата тази връзка. Ако решението да си позволиш повече живот, това е трудно, когато не се чувстваш добре със себе си. Ако се ограничаваш, за да бъдеш по-желана и по-уверена, решението не е да гладуваш още повече. Решението е да започнеш да работиш върху увереността, самоуважението и връзката с самата себе си. Това е най-трудно точно когато се чувстваш несигурна. Аз минах през всичко това сама, докато един ден просто не спрях и не си казах, има нещо, което не виждам, нещо по-дълбоко от идеи, нещо, което не се решава с калориен дефицит, макроси, мерене на храна или още по-тежки тренировки. Точно тогава започна другият ми път. Пътят, в който тялото, умът и нервната система започнах да работят заедно, а не едно срещу друго. Можеш да минеш, разбира се, през това сама, аз го направих, но ако ти се струва объркващо, тежко или просто искаш да извървиш този път по-бързо и по-леко, отколкото го извървях аз 5 години, не си сама. Кликни линка отдолу, тествай клуба Вътрешно сияние, имаш 7 дни гаранция, така че можеш спокойно да разгледаш всички материали, да усетиш начина, по който работим и сама да прецениш дали това е твоето място. Ако усетиш, че не е за теб, просто ми пишеш и разбира се, ще ти върна парите без никакъв риск за теб. Ще се радвам просто да те видя вътре, да ти помогна да видиш тази друга реалност, която сигурно съществува, защото това, което на мен ми е отнело 5 години, не е нужно да отнема и на теб толкова време. Така че, ако си изморена, това да започваш наново всеки понеделник, ако вече особено осъзнаваш, че проблема не е просто в поредния хранителен режим и тренировъчна програма, ще се радвам да ти помогна.